И така да реализирате ли, това е нашето хотелче и апартаментче в Кувейт, на 10-ти етаж сме. Сега влизаме, ето го холчето, Чичо Ваню. Оп, гледката. Да загасим, да се види по-добре. Това е гледката ни от хотела. Там се вижда и океана. Даунтаун. Още океан. Да затваряме да ни влиза топло. И комарчета. Чичо Ваню гледа телевизия в нашото холче. Оп, ето го Чичо Ваню. И имаме една стая. Данчето, Данчето, една баня. Стаята на Дани Пловкинята. Здравей! Кухня. Нашата стая. И тук имаме баня и тоалетна. И този апартамент струва под 200 лева. Под 50 лева на човек. После бабите в Созопол, като ми кажат за двойна стая 100 лева. Кво прем, баба? Кво прем? Тук е 100 лева за 15 човека. 200 лева в случая за 4-ма. С данъците. В Кувейт платени данъци. Баба, ти ще ми искаш 100 лева. Едно лев за данък няма да платиш, баба. И климатика на фул. Веднага всяки ходи. Верно е. Верно е, всяки ходя. Тук лукса. Той само хола, баба, е по-голям от 200 в апартамента в Созопол. Хали-гали!